Краси Радко Мария Паче Виво Сиромахо! Дон Корлеоне, заповядай. Отдавна не съм те виждал. Радост се да те видя. Къде ходиш? По света белия. Моля? Моя. Хода навсякъде. Навсякъде? Да. По целия свят. Бях на околосветско пътешествие. Така ли? Да. Къде? Около света. Добре почваме. Как добре се разбрахме, а? Добре, разкажи за твоето околосветско пътешествие. Не е толкова интересно. Така ли? Спах през целия път. Добър вечер на всички. Здравейте, Кукубент. Професоре, здравей. Хей! Гледайте шоуто от 22.30. Бона сера и на теб. Какво казваш? Бона сера и на ви. Бона сера, разбрахте. Добре, добър вечер. Добре. Дай директно на зрителите, остави Куку Бенти, професора, на спокойствие. Благодаря ти, професоре. Грация, благодаря ти и ти, че ми се издължи миналата седмица. Какво съм направил? Издължи ми се миналата седмица. Как? Вече ми беше неудобно да те държа заложник в това малко студио. Използвах докато те няма тук да бетонирам наново. Обаче малко се забавих, защото трябваше да положа трима длъжници отдолу, под бетона. Много ме измориха. Ага, тук... Моя? Тук гледам нов бетон, има ти отдолу. Хора ли си служил? Хора, да. Живи. Защо бе, човек? Защото тя ги рязах с флекс. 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 Макар, че единият длъжник беше доста дебел, да не се чудите, ако в далечния край на студиото се спъне някоя балерина. Кво става, бе, човек? Кво става? Кво става? Аз теб те питам. Нещо звъни. Кой звъни? Не си ти. Ти телефон ли имаш, бе? А, извинявай. Ще го оставя да позвони. Няма да дигам. Не ми се говори сега. Аре, дигни то телефон, бе! Чули ме, бе! Да. Да. Венелин Венков съм, да. Да. Гъмзата е свободен тази вечер, да. А, Илили, бе? Илили? Добре. Извинете, скузи. Какво правиш ти, бе? Ти да не си продуцент, тука менеджер на Куку Бенд. Не ми говори на ти. Дон Корлеоне, намираш се в България, разбираш? Отскоро навлязох господин Трифонов в шоу-бизнеса. И нямаше как да не вдигне телефона. Добре, ама това не може. Това е глоба в моето студио. Е, на Лилия уредих три участия едновременно. На Лилия? Тази вечер. Как три? Ама може да не ходи на... Е, така три участия едновременно, но може да не ходи на нито едно. Що? Те парите вече са преведени. Да. Абе, ти чуваш ли какво говориш, бе? Оборот на си... Това е телевизионно предаване, бе. Намира но проблем не е, не ми се леле. Между другото, господин Трифонов, трябва да си намеря нова жена като Лили. Какво да направиш? Айде, да.
Да нямате проблеми с ушите. И им един мой приятел уши, нос, гърло, професор Челъков, мога да правя там. Дай да не говорим сега. Мога да те пратя да те отпуши. Да, искам не говорим... да кажа, искам да си намеря нова жена, за като професор... Лили, моля? Че старата ми омръзна. Що? Старата ти омръзнала? Да, много увисна. Увисна и ти омръзна. Обаче имам проблем с общуването. С какъв? С младото поколение. Какъв? Еми, страя ги от мене. Що? Една девойка, например, ми каза, Вито, стига с твоите ужасни истории, дай да си говорим за нещо хубаво. И? И аз се попитах, ти имаш ли глисти? Тя вика, нямам, вика ми, това е хубаво. Може би ще срещна по-подходяща жена на турнето на Слави, може би. Там ще срещна по-добре. Няма турне, няма. А не, не организирал съм от 7 поредни концерта. Бе, няма турне, ти не си никой, бе. 7 поредни концерта съм ти организирал в зала Арена Армеец. Няма такова нещо. Спектакъла се казва, има такъв оборот. Няма такъв концерт. Няма такъв концерт. Няма. Няма. Това е измама. Дон малкия Сенчо ме пита, Дон Корлеоне, как ще докара Слави Трифонов да пее 7 дена подред? Той едва ми издържа 3. Викам, не ми трябва Слави. Сиромахов ще свърши същата работа. Нали води шоуто без пари? Шефът им рече, айде, де, пари нема, действайте. Виж какво? Пак смели ли Сиромахов да не дойде? Ти, виж като живее на високо край Перник, виж какво? Да не виждам. Да не вземат да му откажат някой ден спирачките. А ти е тот телефон, бе! Престани! Не мисля, чакам. И да ти кажа за другото... Аре, дикни го поле! Верно ли глобяваш? Лично аз съм глобяван 100 евро, помня. Намираш се в България, човече. Дигниш телефона! Да, кой е? Да, Криско съм, да. Да, добре. Да. Да, цената ми за цяла вечер ли? 3 избона. Ай, Слави Трифонов да взема. Добре, 32 бона. Ами, Лигно! Дон Трифонезе, тези дни ще дойдат едни момчета при тебе. Ще кажа, че искат да стават актьори. А имате ли за сутеньори? Не, нямаме за сутеньори. Значи, задължително... Ще дойдат, задължително ги пустиш напред, защото съм взел по 3 бона, за да стигнат без проблема до финала. Другите, които не си платиха, отпаднаха рязко пред входа на студиото. Дон Ванка. Ей, Ванка. Айде, стой го сега! Бръжи една чекия да... Бръжи. Взел съм си една ябълка, си обела да ми донесе една чекия. Бръжи, чекия. Извинявам се. Искам да си отрежа пурата. Бръжи, чекия. Ай, да си резна пурата. Значи, добре, Ванка, извинявай, че изцапах всичко. Прибрал съм телата в кашоните, дето се търкаляха в гримьорната. Беше малко жестоко, но аз съм импулсивен. Сигурно в живот предишен, много лош съм бил. Сигурно в нещо важно, много съм сгрешил. Ванката ще поработи извънредно тази вечер в Дон Трифонезе. Защо? Еми ще работи извънредно и трябва да му дадете бонус. Какъв? Еми трудно се живее с 500 лева. Уважаеми зрители, това беше Дон Корлеоне! Виж какво, само ти ми липсваш. Къде сте, мишки?
Вишко, Динко. Е, Шива прибия, ей, ей, Динко. Шива прибия, ей. Спокойно, бе. Тьохо, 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 тьохо. Само ти ми липсваш. По-спокойно, Кубич. Тьохо, тьохо, тьохо. Не ми викай тьохо, тьохо, по-спокойно. Боли главата. Защо? Снощ се върнах от Сирия. Кво си правил ти в Сирия, бе? Викам си, ей, що да са хабя? Да гоня по двама-трима бижанци на границата и да ги тараша да им взимам кинчичи. Като в Сирия има хиляди с кинчи. И ти ще отишъл в Сирия? Отидах в Сирия, обаче работа са прицака. Фанаха ма и ни бабаичи. Бой! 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 И аз ей тъй лежа. Ай, господари, че къде са мъслимът я? Ей тъй лежа! Ей тъй! Ей тъй, ма! Чакай, ще пукна, бе! Добре, стани сега! Ще пукна, бе! Халваджан, ила снимай, бе! Че... Ила снимай, ще пукна, бе! Лошо ми! Лошо ми! Той е удар по свободата на словото, ей! Чакай, бе! Значи, слушай, биха ма кът сливенска брантия, ма биха. Направо ма обърнаха с хастара на ланка. Обаче аз им избях. Ма това тук в България не беше... Не, в Сирия ти казвам, чухо е! Чухо, слушай, ма! Сирия ма бият, бой, бой! Аз лежа, чакам халаджан да ма снима, нали? Ай ти, то халаджан, бе! И той е, добре, и зато избягах. Щот мразят свински опашки унес сирийците. Мразят свински опашки и затова бяха вързани с агнишки чревца. Ей! Той са мишки, бе! Той са пълни мишоци. За малко щяха ми резнат картуната и ей тъй да се разпилият на хаос 20-30 грана мозък. Щяха ей тъй да изтикат. Бре. Тьохо, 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 тьохо. Затова ли си дошъл тия неща да ги разказваш тук? Ае, Слави, тъй като ме питаш, тяп къде та бяха заврели, бе? Кое ме е заврял къде, бе? Кът мишка, бе. Кое ме е заврял, бе? Слушай, човек, на мен гаража на чивето ми е по-голям от твой туризерно студио, бе. Айде, твой чиве! Молец са, бе! Слушай, човек... Никой никъде не ме е завирал. Човек... Чичко е било мое решение. Човек, дай да направим една партия с тебе и да изтизавам и заедно мигранчичи. Кое... Значи аз ще ги вързвам, ти ще им пееш. Да се мъчат! Да се мъчат, тъй да им... Тьохо, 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 тьохо. Чи да не ви зачаткам, ей. Стига, бе! Ей! Слушай, гледах певицата Камелия в шоуто. Е, беше ми на гости. Ей, той е страшен милф човек. Ти е! Ааа! Ти е! Направо е, тъй! Направо е, че! Направо. Много я обичам. Много я обичам Камелия, защото тя пей химна на Джинко. Какъв е химна на Джинко, бе? Ти си истински мъж. Опа, лапа, лапа, дръж. Ти си И Васко Хеца много ма кефи. Кой? Васко Хеца, само като запее чилифон на любов. Не е чилифонна, а е телефонна. Чи, чи, чи. Чи, чи, чи. Не е така, бе, не е чи, бе, ти е. Чи, чи, чи. Нали, тъй беше? Ти, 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 не чи, чи, чи. И аз ко казвам? Добре, ти говориш на диалект. За слушай това... ти, бе, мишки, аз не мога да чета. Обаче ми казаха, а че Европа щяла да праща войски да ни пазят границата без да напита. Ми да. А какви са тези войски, бе? Какви? Ще ги прибия, бе, ей. Защо, бе? Значи, като ги засвяткам с шамарите, да заминават у Франция там да си пазят у нас кривата кула в Пиза, да си я пазят. Аз, Джинко, ще си пазя границите сам. Даже ще върна англичаните в Европейския съюз, бе. Защо? Ще наредя всичките танкови пред Бъкинградския дворец. Не Бъкинградския, бе, Бъкингамския, бе. Ай, ти ли ще ми кажеш, бе? Бъкинград, Бъкингам, бе. И ще кажа, ето, ще застане и ще кажа на кралицата. Ей, бабишкер. Ще прибия, ма, оу. Go back Europe. Go back Europe. Това беше Динко Сад. Добър вечер! Айде, без простоти. В какъв смисъл, бе? В такъв, в естествен... След всичко, което видяхме, ти на мен ли казваш на без простоти? На теб ти казвам, ти поне съдръж човешкия колич. Аз винаги съм съдържал, не, човек. Не, никога не ти си ти лош пиян човек, виждал ли? Виждал съм, е ти си такъв, ако обичаш кръв. Аз? Леле, какъв си се напарцутил. Кво са ти си пали, майка му стара? Добър вечер. Знаете, аз съм човекът, който е измислил най-добрия начин да се съчетава работата с удоволствието. Кое е този начин? Будете честни. Е, как така? И така.
От мен да знаете, българинът може да няма какво да яде, обаче винаги ще намери пари за пиене и за таговане. Значи, като дойдат тия талони у кръшмата, Славе, да? Е като почнат да търкат, да търкат, да... И що да не търкат? Хората искат да спечелят, бе. Искат по лесния начин да спечелят. Ма що ходят да работят? Аз това не мога да защото да искат лесно, бе, като изтъркат да спечелят. Ма как ще търкат? Два бар плота са ми бастисаха тия неща, си се срамота, брат. Не си ли забелязал? Казват, пожелавам на всички да спечелят, като че ли е възможно всички да спечелят. Не могат само всички... в моите кръчми не са едва ли да снимат идиоти. Честно ти го казвам. Че... Да, да. А вие си печелите без да търкате. Ей, Лигля. Това е защото господин Трифонов работи. Мята да. Химикалки, навиква народа. Виж колко е просто. Работя. Аз работя, за разлика от вас. Ти кой? Пиеш... Моля. Оня мародерства, а другия лови хора на границата. Не, аз Славе, работя. Кажи ми, моля те, верно, честно ми кажи. Верно е, че малкото студио ти го отнесе ураганния вятър в София миналата седмица. Честно. Значи, като споменах вятъра, като беше най-силен, гледам съсед, че те носи към тех някакви огромни турби от магазина, след малко пак така. Е. И след малко пак така. Е. Ма след малко пак така. Е, и... и аз така, е. И аз така като тебе, Слави. На петия му път му викам, абе, Анатолий, защо в този вятър през 5 минути ходиш да пазариш, бе? Той към мани, мани, тате пак си е пуснал Ели Валенкова и с мама не мога му насмогнем на салатата. Напоследък, Славе, много жени идват да ми се карат и така заради мъжете си. Как е, например, една дойде и ми вика, кво менте си сипал в кафето на мою, върна се кьорав у нас. Викам, да бе, аз съм му сипал. Твоя е толкова тъп, че кът пие кафе, не вади лъжичката. Аз какво съм виновен? Оня ден в кръчмата па дойде една жена и почна крещи на мъжа си. Къде беше, бе? 3 дена те нема. Той вика за риба. И фанали нещо, вика тя. Той вика, оф, дано да не съм, дано да не съм. Не знам дали сте чули, обаче излезе една статистика, Слави, че българите били пиели повече от руснаците. Значи, е, това верно ли? Много хора не верват на тази статистика. Даже един ми вика, че много по-достоверно му се сторила новината, че сме задминали Китай по раждаемост. Но то в нашето село отдавна сме ги задминали китайците по раждаемост, защото умалата минем ли пияни покрай дупка, или падаме в нея, или атакуваме. Това беха актьорите!